Бача машината не я фаща. Така, отгоре. От лампите и бяга нататък и бункерите без айсва. Без айсва. Не мой го фаща и него. Таблото му да фаниш. Таблото и това ще фаниш. Така. Давай сушилна. Давай сега нататък. Отделече. Така. Още по-далече минаваш. Печката, гледай без столовете да фаниш. Печката само. Така, печката и това е. Така. Заобиколи сега нататък ще и линия са отдалече. Дай малко на мене, дай на мене. И само яла да го спреш. Ще кажа какво. Хайде, яла го запрей сега.